И така, нашите гости са Цветелина Пенева от Обществения съвет към Централната избирателна комисия. Здравейте, адвокат Петър Славов. Здравейте на вас. Здравейте. Какво следва от тук нататък е всъщност големия въпрос. Не знам дали имаме конкретен отговор, но все пак. Да, Движението за права и свободи, хората на Доган, тази фракция регистрира този политически субект. Пеевски и неговите привърженици, хората около него пък, казва, че това е абсолютно незаконосъобразно. Какво следва от тук нататък? Още повече на 11 септември, доколкото знам, изтича срока за регистрациите. Възможно ли е двете фракции да се озоват в ситуация, в която няма да се явят на изборите? Всъщност не, няма още регистрация по това заявление от вчера за самостоятелно регистриране на ДПС. Факт. От хората близки до Доган. Това, което знаем със сигурност е, че там имаме пък подадено искане за оттегляне на това заявление от другата фракция, което означава, че ще имаме нови съдебни дела. Това е сигурното и да кажем пак, ситуацията. Доган подава заявление за регистрация, Пеевски от другата фракция иска оттегляне. Това е напълно възможно, тъй като знаете, че двамата, и Пеевски, и Чакъров, представляват ДПС заедно и по-отделно. Тоест, това, което може да направи единия представляващ, може да го направи и другия, респективно може да направи обратното. Но нека така, да че вметнем... те може да си играят до безкрайната игра. Нека да вметнем един нюанс в тази игра, защото наблюдавахме последните няколко дни заявление от фракцията на Пеевски за оттегляне на партията ДПС от частичните им местни избори, които предстоят една седмица преди предсрочните парламентарни, а именно тези на 20 октомври. ТИК се произнесе вече по тези искания на фракцията на Пеевски за оттегляне на партията ДПС, като ги отхвърли. И мотива основния на Централната избирателна комисия за отхвърляне на исковете на Пеевски беше именно, че няма решение на органа на партията за оттегляне на участието на тази партия в частичните избори, които предстоят. Тук е важен за мен този защо нюанс. Защо е важен този нюанс? Да. Защото партията, ако погледнем, нали, аз разсъждавам като гражданин, нека да кажем, че до нас има юристи, партията не е еднолична собственост на единия, на втори или на който и да било. Партията е колективен орган. Очевидно партията има представляващи, които са регистрирани в съда и които представляват тази партия пред трети лица, но все пак е важно и колективното начало. Именно според мен това е интересното, което ЦИК се позова, на което ЦИК се позова на последните си решения, въпреки че експлицитно решението на партията не е изискуем документ за регистрацията на партия за участие в избори, а заявление от нейния представляваш, ЦИК малко разшири тълкованието. Но пък нямаме колективно решение, ние пак се връщаме в началото на цялата сага. Една особеност има тук, първо, дали пък за регистрацията имало решение на колективния орган, и второ, доколкото аз разбрах, и това е обжавано пред съда. Така че ние нямаме окончателен акт, който да казва, имаме може ли, не може ли. Имаме двама съпредседатели, които са от двете различни фракции. Ако бяха нещо друго важно, което трябва да кажем, когато наистина ЦИК поиска да изследва решението на колективния орган, това са така наречените охранителни производства и там документите се изследват от външна страна. Тоест, виждате един документ, на него има един подпис, пише тук се е подписал примерно Джевдет Чакъров или някой друг, и ЦИК не е правомощен да си да анализира този подпис, наистина ли е неговия, може ли някой друг да го е подписал. Разбирате ли? Тоест, те допускам, че в един момент могат да почнат да си представят най-различни решения на техните колективни органи. Единия свикан в сарайте, в Росенец или някъде другаде се подписали някакви хора там, другите точно за обратното на друго място, и ЦИК не е в правомощите си и няма възможност в рамките на тези процедури това да го изследва. Добре, така, какво правим? 11 септември е крайния срок, нали така? Правилно съм запомнила. Да, или? Нека да кажем, че вчера Централната избирателна комисия взе решенията за отказ от регистрация на двете коалиции, в които участва партията ДПС, така, с очудващо единодушие. Аз рядко съм виждала Централната избирателна комисия да гласува да кажете с 15 сега? Гласа за. Че това е йезуитско решение по Соломоновски, нали? Очевидно и двамата да бъдат лишени, да, и двамата да бъдат удовлетворени. И с двете страни да сме в добри отношения, и затова отказваме и на двете страни. Да. Очевидно ЦИК иска да се отърве от горещия картоф и да го прехвърли в полето на съда, и да всички от тук нататък ще чакат решенията на Върховния административен съд. Отиваме в съдебна фаза, да, вече. Това е за да, вас. А вижте колко е абсурдна тезата от точно тези решения вчера, които коментираме с абсолютното единодушие. Основният мотив беше, че една партия не може да участва в две коалиции. Нали така и затова? Да. Добре, аз да ги питам от ЦИК, като постановят първи отказ, защото те не разглеждат едновременно двете производства. Другата фракция със своята след като първата е със отказ, втората вече остава без да участва в две коалиции. Защо за нея тогава отказ? Абсурдни са им действията, наистина. Много е тъжно това поведение. Аз отдавна говоря за професионализация на изборната администрация. Виждаме в момента нагледно най-висшия и орган колко е зле. Адвокат Славов, към вас конкретно, според госпожа Пенева, наистина, отива се към съд и всъщност това е следващата стъпка по развоя на цялата сюжетна линия юридически казус. Съда
той в момента ще действа ускорено най-вероятно, защото да. Знам преди избори, че с колко 3-дневен срок или нещо такова се разполага. Предполагам, че в рамките на 3 дни ще се произнася да по тези дела. 11-ти е утре обаче септември. Крайният срок за ЦИК за регистрация. Дава ли се някакъв буферен период при такива през годините, ситуации? В такива случаи, когато имате решение на Върховния административен съд, дори да е малко след срока, ЦИК се е съобразявала с него, просто защото трябва да изпълни съдебното решение. Изборният кодекс казва 35 дни преди провеждането на изборите, така че в тези срокове всякакви решения на Върховния административен съд, свързани с регистрацията или с отказ от регистрация, на която иде партия или коалиция, ще бъдат валидни и ще могат да бъдат вписани в регистъра на партиите и коалициите. Срокът 11 септември е важен, защото утре приключва приемането на документи. От тук нататък, кой каквото е подал като документи, е това. Така че за това, може би, виждаме тези дни и днес и утре ще има, бих казала, струпване на гишетата на Централната избирателна комисия. Надявам се не такова, каквото беше миналия понеделник. Защото наистина основните политически играчи, каквито са ГЕРБ и коалицията ППДБ, още не са подали своите документи. Очакваме да видим техните регистрации днес и утре. Те ще го направят, това нямам никакво съмнение. Знаете, аз обаче се замислим за нещо друго. Цялата ли Централна избирателна комисия в момента ще се занимава само с разправите в БСП и ДПС, но няма никакви други проблеми за тези избори. Аз съм ви донесъл едно съдебно решение от миналата седмица, поредното осъдително решение срещу Централната избирателна комисия, което с колегите от Сдружение Гражданска платформа издействахме. Като поискахме информация за предходните избори, ако си спомняте за проблемите с така наречените бели бюлетини, когато машините при изборите 2 в 1 не успяха да отпечатат втората бюлетина и много български граждани на практика бяха лишени от своето изборно право, защото ЦИК се сети някъде към обяд да каже в тези случаи давайте заместваща бюлетина. Да, това ще да ви репликирам, нали се даваше възможност да гласуват, но явно не на всички. Ама това се е случило след обяд. Решението на ЦИК. След обяд. До тогава, който гласувал, който не успял, един вид си за негова сметка. И ние поискахме информация колко са тези случаи, защото колко се отказаха да отговорят от ЦИК и затова ги давахме на съд, съответно ги осъдихме. Но това е другия голям проблем. Нищо, доколкото разбирам, говорейки с хора от Обществения съвет, нищо конкретно не е направено по този проблем, а индикациите сочат, че има проблем с хартията, по-висока гланцовост ли е, дали е нещо друго. Нищо по този въпрос не е направено и не е работено, включително, доколкото разбирам, самите машини, които създадоха подобни проблеми на изборите юни месец, дори там не е направена съответната инспекция, анализ да се види има ли проблем или няма. И това, което е най-интересното, тук предполагам госпожа Пенева повече ще ви кажа, от една среща, която е имало на представителя на Обществения съвет, примерно с представителя на производителя по отношение на изборите в Белгия, примерно там от 20 кусор хиляди машини, те казват, нямаме нито една машина с подобен проблем, нито една. Тоест очевидно проблема е при нас, при внесене и това е отново в резултат на експериментите, които си направи 48-то Народно събрание, с това да не са контролни разписки, да бидели бюлетини, да бъдели принтери машините, а не нали, машини за гласуване и така нататък. Да, това всичко пак е нали, българската тук следа и история и нищо не се прави. Така че аз очаквам там да имаме съществени проблеми и използвам случая да се обърна към ЦИК, да изпълнят съдебното решение, да ни предоставят тази информация. Това ще да питам. С това съдебно решение принуждават ли се ЦИК да ви дадат тази информация? Това ще бъде много интересно. Моля да ни информирате в момента, в който получите тази информация. Случаите вероятно са много. Да, действително съм много, поне доста хора ми писаха и казаха, ние такъв проблем имахме в тази секция, в една секция. Добре, така. Госпожо Пенева, още след приключване на изборите на 9 юни тази година, Общественият съвет сигнализира Централната избирателна комисия с изрично писмо, с искане да се направи обстоен експертен анализ за причините за тези така наречени бели бюлетини. Първо да се идентифицира какъв е проблема, колко са машините, които са дали този дефект, защото и на това нямаме отговор. И след това да се установи какви са причините, за да се отстранят тези причини на следващите избори. За съжаление, до момента Централната избирателна комисия не е взела отношение, поне официално на нас не ни е известно по този проблем. Ето защо средата на август месец ние инициирахме среща с производителя на машините и с фирмата, която обслужва машините по договор тук в България, на която среща ни беше отговорено, че те не са канени и към тях не са задавали въпроси за искане да се направи този анализ. За съжаление, до настоящия момент никой не може да отговори на въпроса каква е причината за така наречените бели бюлетини и какво трябва да се направи за тяхното отстраняване като проблем. Само да уточня, не са канени от ЦИК. Нали разбирате? От органа, който провежда изборите, отговорен за честните избори, те не са поканили представителите на фирмата производител, на фирмата, която се движи, грижи тук за логистиката, за да коментират. Те не са проявили никакъв интерес. Аз така го разбирам. Може да се неофициално, сега. Неофициално на мен ми е известно, че са правени някакви тестове в Централната избирателна комисия. Доколкото знам,
с участието на експерти от Министерство на електронното управление. Но явно не е стигнало времето или не е прият доклада по някаква друга причина и не е публично оповестен този доклад нито на Обществения съвет, нито на цялото ни общество. Като процедура по аудитиране, сертифициране сега преди изборите, има ли опция този проблем да бъде преразгледан и темата да бъде обсъдена от Централната избирателна комисия? Някъде там по трасето смятате ли, че ще изникне на дневен ред и ще може отново да се повдигне въпроса? Имайте предвид, че... Сега ние ще зададем, разбира се, този въпрос директно на ЦИК. Въпросът е ЦИК дали ще предприемат някакви действия. Имайте предвид, че едва ли има време за подмяна на хартията, дотолкова доколкото за изборите има много по-малко от 2 месеца вече. Защо трябва да се поръча нова хартия? Тя вече е поръчена. Тя вече е поръчена тази хартия. Същата и са подготвени. Предполагам, хартията е същата, такава каквато беше на изборите на 9 юни. Освен това, не забравяйте, че одита се прави само на няколко отделни машини, и това е софтуарен. А тук вероятно става дума за хардуарен проблем и несъответствие, може би несъвместимост някаква на тази хартия, която побългарихме. Гланцираност, това, което побългарихме с спецификациите на... И за това поискахме информация от Централната избирателна комисия да ни предоставят официален документ от производителя, че хартията съответства на 100% и това не ни дадоха. Така че наистина очаквам да изпълнят съдебното решение. Ще ви го оставя. Ако дойде някой от ЦИК, може да им го покажете. И ще ни питате... кажете допълнително, ако получите броя на хората, които са били възприятелни. Защото най-абсурдното, знаете ли, кое те първоначално дадоха отказ и казаха, ние разбирате ли, тази информация имаме в ЦИК, но тя не е така подредена, както я иска заявителя. Той за един вид, затова няма да му я даде. Или трябва просто едно число, в крайна сметка. По никакъв начин не съм им казал, подредете ми я в таблички или нещо. Аз ги попитах, дайте данни за това. Колко и това. Човека? Това за мен показва, че наистина крият тази информация и не желая да дадат публично. Аз лично се съмнявам ЦИК доколко има тази информация, защото по данни на нашите наблюдатели по места, машините в момент, имало определен момент, в който са отпечатвали така наречените бели бюлетини, след това не са ги отпечатвали и са продължили да работят нормално. За тези случаи не са подавани сигнали нито в районите, нито в Централната избирателна комисия. Не са отбелязвани забележки в протоколите на секционните комисии, въпреки че е трябвало. И по този начин ние не знаем колко е големината на проблема. Разбира се, този проблем може да не бъде голям по обем и да не засяга повече, да кажем, от 100, 200, 300 машини. Нека да кажем, че участват над 9000 машини в много нисък беше процента на проблемните машини. Да, машини, но трябва да се знае. 300 гласували на машина. Това не изключва самия проблем, да. Това не изключва самия проблем. По-скоро тук госпожа Пенева го каза, да не внасяме допълнително някакво недоверие в машините, макар и принтери. Нека да кажем, че въпреки тези проблеми, машинното гласуване остава все пак по-сигурния начин, дотолкова доколкото ни дава сигурност, че нашия глас няма да бъде отчетен като невалиден. Такава вероятност все още съществува. Ниския брой, даже никакъв на недействителни бюлетини. Още повече чухте, в Белгия 20 000 машини, нито една машина не е дава проблем. Тоест проблема не е в машините, проблема е тези, които според мен умишлено създават тези условия за проблеми, включително и за саботаж. Може да говорим на машинното гласуване. Добре. За да кажеш в момент, дайте да го махнем, нали, защото е много проблемно. Продължавайте да купим нови машини, защото тези вече са устарели, да дадем още 100 милиона лева за нови машини. В тази дискусия съм влизала и то не за машини, сега някакви други сканиращи устройства. Подозирам, че пак ще влезем в тази дискусия. Едва ли обаче ще е сега преди 27 октомври. На финал сме на нашия разговор и ви връщам отново на цялата сага и политическа и юридическа в случая, която обсъждаме с вас с Движението за права и свободи. Тоест, ако трябва да обобщим, към момента е минимизиран риска двете фракции да останат без регистрация и участие в изборите. Защото съдът ще реши. А той действа с ускорени така. Аз очаквам поне една да бъде регистрирана, да видим коя ще бъде. Очевидно, двете са взаимно изключващи се, ако всяка една иска да се регистрира с марката ДПС. Ако съответно тази, която не получи регистрация с марката ДПС, остане с останалите две партии от формираната им коалиция, нали? Те всяка една с по три партии предложила коалиционното участие, биха могли по друго име да се регистрират. Така че не е невъзможно да получат и двете регистрации, но не и с марката ДПС. Понеже коментирахме решението на Централната избирателна комисия, решенията на няколко пъти, което вие разкритикувахте, наричаме ги соломоновски, виждате ли чисто юридическия смисъл и казус или виждате и политическа дейност, действие зад решенията на Централната избирателна комисия? Определено може да се търси политически нюанс, толкова доколкото някои от членовете на Централната избирателна комисия са членове и на изпълнителен орган и контролен орган на една от фракциите в Движението за права и свободи. Неминуемо техните действия оказват влияние и в битността им като членове на Централната избирателна комисия
и това прозира, ако микрофона и камерата не бяха изключвани толкова често. Това е другото а в малкото нещо, време, в което на нас като публика ни се съобщават решенията на Централната избирателна комисия, може да се чуят много интересни реплики, които се разменят между нейните комисари на масата. Говорите за излъчването на заседанията точно на ЦИК онлайн. Които по закон трябва да са публични. На какво основание спират микрофоните и при закрити врата? Въпроси от националната сигурност ли решават? Кое е от двете фракции на ДПС? Въпрос от националната сигурност, нали, която ЦИК решава. Моля ви. Това за пореден път, аз това бих казал отново, да, че да. Въпросът за професионализацията на ЦИК стои още повече от всякога. Този казус показа наистина колко е голям проблема с тези политически квоти, които парламентарните партии имат в ЦИК и за това как, представете си, едно формирано парламентарно мнозинство, ми то си има мнозинство и в ЦИК и може да си проведе изборите по начин, по който му е угодно. В своя интерес. Това просто трябва да се промени веднъж завинаги. Ох, моя извод е, че много въпроси натрупах аз лично като журналист към Централната избирателна комисия. Между другото, постоянно звъним с искания и отправяме покани за участие тук. Към момента се отклоняват, но в първия удобен момент определено тези въпроси ще бъдат зададени. Моя призив лично към членовете и говорителя на Централната избирателна комисия за повече прозрачност. Няма нищо лошо и нищо страшно да се изправи пред камерите и на журналистите и на нас като общество и да даде честно отговорите на въпросите, които всички ние тук задаваме. Благодаря ви много за това участие. За отделеното време, адвокат Славов, оставете ни това решение. И ще продължим да се чуваме, за да ни държите в течение дали ЦИК ще ви предостави въпросната бройка на хората, които са били възпрепятствани да гласуват с машина, след като тя издава първо бяла бланка. Празна и не им е дадена възможността да гласуват втори път поради по-късното решение и съответно позволение на ЦИК това нещо да се случва по време на изборния ден. Уважаеми зрители,